Фолклорна усмивка. Здравейте, скъпи приятели, започва предаването Фолклорна усмивка. Аз съм Стоян Петков и се намирам в центъра на събитието. Кое е центъра на събитието? Ами, как известен столичен хотел, където след броени минути започва официалната концерт-промоция на изпълнителката от каталога на музикална компания Ara Music, Галина Димитрова, а албумът е озаглавен «Защото съм жена». В първата част на днешното издание на предаването, скъпи приятели, ви предлагам да надникнем зад кулисите в самата подготовка на самата концерт-промоция, репетицията и какво ще не сподели Галя, ще вляза в гримьорната, за да видим как се чувства, каква е емоцията и какви костюми ще видим. Какво още? Гледайте сега! Фолклорна усмивка. Усмивка. Аз съм тук в гримьорната, където самата Галина Димитрова вече се приготвя и както всички ние тръпнем в очакване, сега и аз ще дойда при нея. Галя, здравей! Здравей! Как си? Ето страхотно, между другото. Благодаря ти, ти също изглежда страхотно, вече се подготвяш. Тръпнем в очакване всички от това, което предстои тази вечер. Първа промоция на първи самостоятелен албум. Между другото, защото сбъднах една 20 годишна мечта. Не мога да ти опиша вълнението си, нямам думи. Може би то ще се изрази на сцената. Надявам се да няма гафове и всичко да е окей. Притесняваш ли се? Нормално е да се притеснява човек, когато иска да изпипа всичко, нещото, което е чакал толкова много години и сега то се случва благодарение на много хора. И нормално е да се притеснявам. Няма как да е другояче. Между другото, ще помоля колегата оператор малко да завърти наляво камерата, за да видят всички наши зрители какви красиви фолклорни облекла и не само тази вечер, Галя, ти ще облечеш. Малко да открехнем кулисите, преди да е започнала същината на промоцията. Предвидила съм се една рокля в черно. Тя е встрани от вас, с която да си посрещна гостите до момента, в който мога да си го позволя, разбира се. След това ще дебютирам по-скоро ще открия концерт-промоцията с тази интересна златисто-синя рокля в какво се пада ляво от вас. С нея ще изпълня трите си тракийски песни, на които все пак не изневерявам. И след това на втория тур ще облека тази бяла рокля в червено, която е правена ръчно от една дизайнерка, казва се Тери, уникална е. Тази рокля тя е прави около 40 дни. Колко време ти отне да подбереш тоалетите? Посъветва ли се с някой от нашият фолклор, нали, шевицата, пафтите, това, което ще облечеш? Специално за тази рокля с шевицата не съм имала консултации с някой друг, защото това беше нейна идея. И аз реших да й се доверя, защото тя, доколкото знам, е представила и колекция в Америка на червения килим, така че не е случайна. Затова реших да й се доверя. Получи в крайна сметка. Предоставям ти, ето я, да я видиш колко е хубава. Има една цепка, която сега не се вижда, надявам се да ти хареса. А колко тоалета ще смениш? С този, с който ще посрещам гостите, 5. 5 тоалета ще ти остане ли време въобще да осъзнаеш какво се случва тази вечер? Може би не. Нямам избор, трябва да се справя, защото пък в крайна сметка, нали, промоцията и завършвам с една патриотична песен «Български войник». Е, в крайна сметка и аз съм войник, така че ще се справя. Суетна ли си?
Суетна съм до толкова, доколкото да съчетая добре нещата в себе си, но не до такава степен чак до педантизъм, за да дразня околните и да не могат да ме понасят след това. Суетна до толкова, колкото трябва да изглеждам добре. Виждали сме те и на сцената на Пиринфолк. Наистина държиш винаги на твоята визия. Видяхме и впечатляващите костюми, с които се появи миналата година на 30-я юбилей на Пиринфолк. Предполагам, че тази вечер отново няма да изведеш на стила си. Да, разбира се. Първата вечер бях с фолклорна носия, македонска фолклорна носия, която беше правена ръчно също от една леля... Леле, как се казваше? Сега избрах името от емоции. От град Кулата. Леля Свободка. Свободка Стамчева, сетих се. Тя направи носията, която беше в черно, с която се явих на Пиринфолк, а тази, която е сега в зелено, е изработена специално за промоцията, също от нея. И предполагам, че ще има и много гости тази вечер, които си планирала така заедно да отпразнувате този наистина твой триумф, мога смело да го нарека, тъй като в днешно време много малко изпълнители правят промоции на своите албуми и ти си една от тези, която ще запише в историята на своята творческа биография именно такова събитие. Разбира се, трудно е. Поканила съм около 350 човека заедно с продуцентите Виктор и Ненчо Касъмови. Надявам се повечето от тях да дойдат. Знаеш, винаги има момент, в който някой в последния момент се разболял или е излязъл ангажимент, както вече се случва и не искам да си гледам телефона. Относно самата промоция, да, трудно е наистина, но благодаря на приятелите, които имат възможност и две общини също, които също имат възможност, имаха възможност да ме подкрепят, за да се осъществи тази моя първа промоция. Добре, Галя, оставам те, тъй като остават броени минути до самото начало. Чакаме те вече в целия ти блясък, за да се срещнем отново пред нашата камера и да ни разкажеш вече да си говорим и за твоя първи албум. Да, благодаря ти. Вече наистина трябва да напуснеш гримьорната, защото нямам време. Благодаря. За всички пропуснали това предаване, може да го гледате отново. Как да стане това? Като се абонирате в нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте вашите любими фолклорни изпълнители в нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница и разбира се в нашия официален Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница. За всички предстоящи премиери в ефира на FanFolk TV, новините около вашите любими фолклорни изпълнители на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.